Здравейте, момчета! Днеска рибарим в залива на Мелбърн. Това са Порт Филип Бей. Са цели в няколко различни вида риба. Първо австралийска сьомга. Трябваме предимно за гъми шарка, който ще се опитам да хвана в следващите дни. Малко калмарчета. Накрая ще се опитам да хвана малко червен снапър, който е местен вид за Австралия като цяло. Тъканите ми са малко белички за комбиниране улов. Използвам два джигинг пръта Shimano Extraction с Veros макара и Pen Mercenary с Pen Swammer 5500. Едва ли ще успея да хвана червен снапър, тъй като вече са зимни месеци, доста е хладно. Който си мисли, че в Австралия няма зима, има няколко градуса е сега температурата. Беше около 0 сутринта и повечето големи риби са избягали от залива на по-дълбоки дълбочини, където са леко летаргични, хранят са по-малко, но все пак има някой друга бройка в залива. Да хванем. Първо ще троля с малко силикончи за сьомгата. Те са около 50 см големи, килограм и половина максимум. И после ще потроля за баракуда. Бях видял една баракуда наскоро. И я знам горе-долу къде се навърта, това да я хвана. Да тръгваме. Сантиметра. Много бавен не става. Сантиметра. Твори са времето, дата е бижу.
доста плитко, 2,5 метра. Сега ще влям малко по-дълбоко. Ще пуснем воблера. 3 метровия воблер. Да видим дали нещо ще излезе. Малко се съмнявам, но ще пробваме. Контролиме на 5-6 метра дълбочина по рифа. Ако някой хищник се намърти, случайно да го удари. Нещо ударих, но какво ли е? Голяма сьомга. Да. Не е това, което исках, но даже може тази да изям. Много по-голяма. Добре, нямахме успеваемост с тролинга, освен тази голямата сьомга, която хванахме. Не беше тя целта, но по-добре от нищо. Не видях на Fishfinder нито един калмар, така че отиваме до едно място малко по-нататък. Това са Point Cook. Известно е, че съдържа калмари на леглата от трева. Така е, тръгваме. Доста сьомга видях отдолу. Гран калмар не видях. Ще пробваме. Последни хвърляне за калмарче. Дойдох много късно ли, не знам, но сега няма и не ми сте да ще губя времето тук, честно казано. Тук на тролинг има ударих още една сьомга. Що ме ударила на воблера, значи ще е голяма и че я вземам какво да я правя. Морски лъв. Чува с наша мадурата. Не успях да хвана нито калмари, нито снапър. Само салмони. Може би към 7. Изпуснах 2.
Може би то се към 2 кг. Както вика баща ми, ловиш кот има. Колко е голям. Така, до нови срещи!